Добре, здравейте отново. Време е да продължим с Реджина Господинова. Здравейте! Реджина ще ни разкаже каква е работата с психолог при редките болести, как протича, какво да очаквате от една група за подкрепа и разбира се, ще имате възможност да зададете въпросите, които ви интересуват. Не съм сигурна колко от вас знаят всъщност, че много активно стартирахме нашата програма за психично здраве в началото на тази година. Сформирахме група за подкрепа, в момента тя е една, но предстои сформирането на още една. И също така успяхме да включим доста хора в консултиране индивидуално с психолог, включително и онлайн за тези от вас, които нямат възможност да посещават консултациите на място в София. Можете да прегледате информацията, която имаме в Фейсбука си, за това каква е програмата, как може да се включите и да се запишете, тъй като през определен период от време ще сформираме нови групи и ще включваме нови участници в програмата. Добре, Реджина, заповядай. Благодаря. Само да попитам, аз ли да си пусна презентацията или ти ги пускаш? Всъщност както е по-удобно за теб. До сега сами си пускаха. Добре, споделям я и сега. Ще бъде по-удобно, да. За самата теб, ако искам сама да споделяш. Да. Излезе ми опцията, така че и сега ще пусна. Така. Секунда. Опитвам се да споделя. Вижда се така чудесно. Да. Целият слайд ли виждате или бележките за следващия? Не виждаме бележки. Виждаме само първия слайд за главния. Добре. Идеално значи. Да, в следващия половин час ми се искаше да ви представя малко повече за това как се осъществява психологическата подкрепа при редките заболявания, защото честно казвам, независимо дали става въпрос за редки диагнози или не, хората дори когато имат нужда да се обърнат към психолог, имат доста притеснения по този повод, не са били на такова нещо, не знаят какво очакват и понякога това ги спира да направят нещо за себе си, което може да им бъде много от полза. Сега малко повече яснота ще се опитам да ви дам за това какво да очаквате и в края на панела сте свободни да задавате каквито въпроси стоят във вас. Първо ще кажа малко за психологическата подкрепа като цяло, защото в крайна сметка всички сме хора, по сравнително сходен начин работим и няма голямо значение дали става въпрос за човек с рядка диагноза или за човек без такава. Мисля, че много важно е всеки, който има някакъв интерес да получи психологическа подкрепа, да знае какъв вид съществува. Независимо дали говорим за нашата организация или за психологическата подкрепа извън нея, е важно да знаете, че имате възможност да се консултирате с психолог, който да ви даде някакви насоки, да ви препрати към специалист или да ви предостави повече информация за вашия казус. Като обикновено той ще изслуша това, което имате да кажете. Той е задължен да не споделя информацията, която му давате. В противен случай, вие може да сигнализирате за това в дружеството на психолозите в България, така че конфиденциалността на вашата информация е гарантирана, но нещо важно, което ми се иска да посоча тук, е, че ако търсите
по-продължителна работа, която цели да има някакъв терапевтичен ефект, т.е. да промените нещо в живота си чрез регулярни срещи с психолог, то той би трябвало да има и психотерапевтично образование. Психолога без такова образование е ограничен в работата си. Той по принцип няма право да ви даде повече от 2-3 срещи, с които да ви насочи към нещо друго. Така че винаги, когато търсите някакъв лечебен ефект от срещата с психолог, ви съветвам да обърнете внимание на това дали той се обучава или е обучен в психотерапевтична модалност извън университетското си образование. И тези две професии също много често се смесват и с работата на психиатъра, която е доста по-различна. В много, вие знаете, всъщност в нашите вебинари са се включвали много чудесни лекари, включително Вася Вутова, невролози, няколко, които винаги споменават за ролята на психиатричното лечение, особено при неврологичните редки заболявания. Защото при тях самото прогресиране на болестта засяга, разбира се, и главния мозък и това води до определени психиатрични симптоми. Това може да бъде тежка депресия, може да бъде невъзможност да се контролират емоции, изблици, агресия, мания и така нататък. Няма да навлизам много подробно в психиатричните симптоми. Просто отбелязвам, че когато става въпрос за неврологични диагнози особено, има чисто структурни засягания в мозъка, които причиняват определени симптоми. И те не могат да се преодолеят с психотерапия, защото е въпрос на тъкан, на това какво се случва с мозъка, а не само с душата. Тогава е важно психологичната подкрепа да върви заедно с консултация с психиатър, за да може той да предпише правилното медикаментозно лечение, което да овладее симптомите на неврологичното заболяване. Знаете, предполагам, че това може да отнеме няколко консултации или някакво време, докато намерите психиатъра, с който вие сте окей да работите, защото всеки препарат действа различно на различните хора и една комбинация не е универсална. Така че отнема си известно време в лутане, докато се намери правилната комбинация за отделния човек. Но ако не става въпрос за неврологично заболяване и неговите психиатрични симптоми, психиатричното лечение е мярка, която има своите особености. Тоест там се изписват едни медикаменти, които притъпяват симптома, било то тревожност, депресия или нещо друго, но първо, че тези медикаменти вървят със своите странични ефекти, които не винаги са много приятни. Второ, към тях се привиква, т.е. в един момент действието им отслабва и симптомите се връщат, защото причината за тях не е отработена. И трето, когато се спират, особено някои медикаменти, е доста трудно самото преживяване, човек да отвикне от тях. Много често симптома, за който са взимали лекарствата, най-често при случаите на депресия, депресивните епизоди се връщат даже още по-силно, отколкото преди да се започне медикамент. Така че моят личен призив е, когато не говорим за психиатрична диагноза, за тежки симптоми на психоза и за неврологично заболяване, което засяга мозъка чисто структурно, когато човек има нужда от някаква промяна, от това да овладее своя тревожност, депресия или друга трудна житейска ситуация, все пак да обмисли психотерапията. Тя може да бъде по-дългосрочно решение, изисква повече време да се отдели, повече усилия, със сигурност човек да е редовен, да работи, да мисли за себе си и за живота си, а понякога изисква и немалко финанси, но пък в дълъг период от време е доста по-ефективен метод, вместо да оставяме на страна нещата, които ни тревожат и да се опитваме да се разсеем от тях с нещо друго или да ги избутваме с медикаменти, които работят временно. Да, всъщност това ви споменах до сега, че има известна разлика между работата на психолога и психотерапевта.
и трябва да знаете какво търсите. Дали търсите консултация, някой да ви насочи по конкретен проблем и да ви даде възможни пътища, по които да продължите, или търсите терапевтичен ефект, защото тези два ефекта, тези две работи ще ги търсите при различни хора. Когато говорим конкретно за редките диагнози, има няколко неща, които вие знаете много по-добре от мен, но е важно да се отбележат. От една страна, това е ситуацията на пациента, това, че се случва нещо с неговото тяло. Той е сам в това тяло и колкото и да има подкрепа от околните, колкото и да са зад него, те да се грижат за него, да търсят начини да се чувства по-добре, това не променя факта, че той сам е в своето тяло и това е много индивидуално преживяване. Другото нещо, свързано с тялото, е приемането, че то някак е против нас. Нали, когато човек е болен, особено ако е автоимунно заболяване или нещо, което е хронично, с което трябва да се живее, е много стряскаща идеята, че сякаш тялото ти пречи да живее. Това не е съзнателен страх много често. Нали, в някакъв момент хората си дават сметка, че това преживяват, но е нещо, което си върви в ежедневието несъзнавано и не се живее лесно с него. Заедно с това идват и нали, ежедневните пречки от това, че човек трябва да полага доста усилия, да отделя време, за да се грижи за здравето си. Много често прекарва време по болници, понякога е неработоспособен, намалява неговия социален контакт. Всички тези лишения, които предизвикват редките диагнози, си имат отзвука върху психичното здраве на човек и това си заслужава внимание. Не мога да кажа, че ситуацията при близките на пациентите е по-лека, защото при тях се предизвиква една огромна тревога, че те не могат да спасят своя близък, не могат да направят за него така, че той да бъде здрав и да се приключи с този проблем, който се е появил. Това може да създаде огромно чувство на безпомощност, на всички тези ситуации. Мислим за това колко е несправедливо, защо на нас се случва. И освен това, заедно с тази тревога, с тази безпомощност, върви и много голямото ангажиране от страна на близките с човека, за когото се грижат. В един момент те са толкова инвестирани в това да му помогнат да се погрижат за него, да направят живота му по-лек и ако може да го излекуват, че те сами като субекти малко или много изчезват. Личният им живот, това, което те преживяват, нали, въобще собствената им личност отива много на заден план, а пък тя няма как да се изключи. Нали? И в близките се случват някакви процеси, които си заслужават вниманието и времето, макар и в ежедневието да не го намираме. Както споменах, това си има и социалния елемент. Грижата за редките диагнози прави много трудно човек да се включва в различни групи, било то професионално, с приятели, на които не им се случват същите неща и е трудно да разберат за какво им говорим. И тази изолация може да коства много ресурси на цялото семейство, много ресурси, които ще им помогнат да се справят. Когато се изолираме от външния свят и седим само в нещо, което смятаме, че е нашия проблем, как се излиза от това? Не може да ни затворите в една стая без врати и да очаквате от нас да излезем през прозореца или през къде. Така че това е и нещо, от което се опитваме да се борим с тези групи, за които споменах. И другото, което ви казах за неврологичните диагнози, е, че те така или иначе много често вървят с психиатрични симптоми, които до една или друга степен повлияват, могат също да се повлияят от психологическа подкрепа. Ако става въпрос, както казах, за мозъчно увреждане, те не могат просто да се решат с психотерапия, но могат леко да се омекотят. Всъщност нещо друго, което пропуснах да кажа, е, че когато става въпрос за медицинска диагноза, за рядко заболяване, ние сме много фокусирани върху това как да я излекуваме. Дали ще има някакви нови подходи за лечение, някакви нови методи, експериментални лекарства, да ги дочакаме да дойдат. И това е, много важно,
но не е единственото, което може да се направи. И в много от нашите събития сме говорили за това колко полезна може да бъде рехабилитацията, нали, физиотерапията, медицинската рехабилитация, как поддържа тялото в едно значително по-добро състояние за по-дълго време. До голяма степен може да намали, да отложи симптомите на прогресивните заболявания, но това е до голяма степен така и за психотерапевтичната работа. Мисля, че вече много от вас чувам обратната връзка, че си дават сметка за това, че тялото е един организъм. Да, когато човек физически не се чувства добре, когато ежедневието му е тежко, това влияе зле на психичното му здраве. Но и обратно, когато психичното здраве страда, когато човек страда, в него първо, че се отключват чисто физиологични процеси от тази тревожност, от тази депресия, от тази трудност. Второ, че и тялото му е по съвсем друг начин мобилизирано да се справи, ако той не се чувства добре. Така че психичното здраве обратно също има ефект върху прогресирането на заболяването, особено ако става въпрос за автоимунно заболяване. При автоимунните заболявания това е нещо, което се отключва от самия организъм. Той е създал тази предпоставка, така че да има някаква диагноза. И имаме всяко основание, включително и множество изследвания научни, които няма да ви цитирам сега, да смятаме, че психическото състояние на човека и вътрешните му конфликти са доста голям фактор за това дали се отключват кризи в едно заболяване или е в период на ремисия. И в тази връзка какво можем да ви предложим ние? Както каза Наталия, нашата програма за подкрепа на психичното здраве стартира тази година, въпреки че от много години целият ни екип е много мотивиран да започне такава кампания и наистина сме положили много усилия, за да се стигне до тук. Най-накрая успяхме. И това, което можем да ви предложим от една страна, са индивидуални консултации. Както ви каза и Наталия, те могат да се провеждат и онлайн, защото нали, цяла България не е София. Много хора живеят извън града и имат нужда от психологическа подкрепа. Живот и здраве, за напред, че можем да предложим такава и на живо в различните градове, но към момента, който не е в София или в Пловдив, може да се възползва от тези консултации онлайн. В индивидуалната работа така човек получава доста внимание и няма план за това за какво да се говори, какво да се провери при семействата с редки болести. Ръководното, това, което ръководи индивидуалната работа, е какво е важно за самия човек, с когото работим. С какво идва той сега, какви са нещата, които му се въртят в главата, какво му е на дневен ред в ежедневието, за да се опитаме чрез говоренето да намерим някакви нови начини за действие. Основното в индивидуалната работа е, че психолога не е човек, който ще ви дава решения, защото той не е експерт във вашия живот. Няма по-голям експерт от вас във вашия живот. Той е човек, който прави възможно да има едно пространство, където да говорите напълно свободно, без да се притеснявате как ви приемат на среща, дали близките ви ще се наранят от това, което казвате, дали ще ги притесните, дали ще ви осъдят, а можете наистина да говорите, да кажете на глас всичко това, което ви е в главата, за да не се блъска и то между четири стени. Да го чуете вие отстрани. Психолога може да подчертае нещо, което му се струва по-особено, по-важно или по-неясно във вашите думи, за да ви помогне да мислите по нов начин, да се замислите за нещо, за което не сте мислили до сега. И това да ви даде на вас идеи, на вас ресурс, какво да правите за напред и по какъв начин да промените гледната си точка, за да бъдат по-поносими нещата. Докато в групите за подкрепа нещата протичат малко по-различно.
работата, индивидуалната работа с психолог може да ви даде много. Да, това пространство, мисълта, речта да минава спокойно е много важно, но в такива специфични случаи, като редките диагнози, много ресурс може да се намери от другите хора, които са в подобна ситуация, защото психолога може да ви позволи вие да разсъждавате, вие да търсите своя начин, но това да сте в група с още хора, които минават през сходна ситуация, ви позволява да чуете и техните гледни точки. Какво се случва с тях? Какъв начин са намерили те? Какво ги движи? И това да създаде много нови идеи във вашата глава. Това дава огромна възможност да се промени гледната точка, а освен това и да се създаде чувство за една принадлежност към общност. Защото след като не остава време за социален живот, след като много пациенти и техните близки са напълно ангажирани в грижите за здравето и някои от тях дори не могат да се върнат на работа, някакси живота изглежда сякаш човек е сам за себе си и няма никой с него в това. Събирането в една група може да покаже и на пациентите, и на техните близки, че далеч не са сами в това. Не са някакви извънземни, на които им се случва за първи път нещо такова, но има и други като тях, които също се сблъскват с подобна проблематика и също си продължават живота. Може би е важно да спомена, че в тези групи не само говорим, впускаме се и в различни действия, които малко да отделят фокуса от самото заболяване, защото ние не сме в тези групи, за да измислим медицинското му разрешение. Затова си има много платформи и ние ви даваме една от тях включително. В групите целта ни е да се обърнем навътре, към това, което ни се случва като хора. Да разгледаме житейските ситуации, през които минаваме във връзка с редките болести и да търсим някакви начини да минем през тях по-леко, с нови идеи, с подкрепата на другите, които минават през нещо сходно. За мен е много важно човек да се почувства като личност, не просто като пациент, не просто като грижещ се, защото тези роли започват да вземат огромна част от живота, а далеч не са единствените. Да се върнем към това, че в края на краищата всеки един човек има своята личност, има своята индивидуалност и тя не бива да се забравя заради това, че се е появила една рядка диагноза. И друго нещо важно е, че, както споменах, перспективата на пациентите и на техните близки са доста различни и затова и групите са отделени по същия начин. Близките на пациенти с редки заболявания се събират заедно в една група, която вече е стартирала, както каза Наталия, докато пациентите се събират в друга, която се надяваме да стартира скоро. Това зависи и от желаещите. Това е много накратко от мен. Можем да говорим доста, но ми се иска да оставя повече време за въпроси от вас. Може би нещо, което не казахме. Благодаря ти, Реджина. Нещо, което не казахме, че програмата е почти напълно безплатна за пациентите. Има символична такса. Тъй като ние осигуряваме финансиране през различна проектна дейност, през дарения, с помощта на наши партньори. Знаем, че по някой път рядката диагноза поставя хората така в финансова зависимост и те не могат да си позволят тази допълнителна помощ и подкрепа. Аз мисля, че ако имате въпроси, добре да използвате присъствието на Реджина, която да ви отговори на живо. Разбира се, има много предразсъдъци относно консултирането с психолог. Все по-малко в последно време, но силно съществуват. По някой път хората смятат, че за да се консултираш с психолог, трябва нещо да си мръднал, нещо да не си психически да си нездрав, но не е точно така. Със сигурност всеки има
неща, които не би споделил нито със своите близки, нито с приятелите си. А със сигурност има нужда да ги сподели, така че психолога би помогнал в търсенето на такива вътрешни въпроси. Да, включително и неща, които човек не успява да сподели със себе си. Не е толкова въпроса дали на някой нещо му има и трябва да се ремонтира, а по-скоро това, че в ежедневието непрекъснато сме на работа, родители, съпрузи, съпруги, дъщери, майки и така нататък. И не остава наистина това време ние да рефлектираме върху какво ни се случва, какво произвежда то в нас, как се чувстваме от всичко, което минава през живота ни. Не остава такова време, няма възможност. А пък човек да седне сам да мисли, нали, малко абстрактно се случва това. Той ще измисли две неща и ще спре до там. Друго е, когато има една странична гледна точка, която може да каже и две думи човека срещу вас, но да отвори една посока във вашата мисъл, която до сега не е имал. Както казах, не става въпрос някой експерт да дойде да реши вашите проблеми. Това схващане, че когато човек отиде на психолог, защото не се справя сам, е много погрешно. Напротив, това е начин да се справяш сам. Но ползваш един инструмент, който е психолога. Както не можете да отидете на танци без да има зала за танци и да танцувате, така и себепознанието и психотерапията не може да се случат без кабинета и човека, който седи в тях, в този кабинет. Добре, аз мисля да оставя в чата линковете за записване с забележката, че за индивидуалните консултации има наистина много желаещи. В момента листата за чакащи е дълга, но ние сме тук да поемем записванията на всеки, който желае да получи такава психологическа подкрепа и в първия възможен момент ние да откликнем на тази заявка. Може да мине време, но тогава направим всичко възможно, за да може тази програма да продължи и да поемаме все повече от вас. Да, аз сега ще пусна линковете за записване. Благодаря. Това е линк за записване в групите за подкрепа. И само една секунда ми дайте, ще пусна тези, които са за записване за индивидуалните консултации. Добре, да приемам ли, че всичко ви изясних прекрасно и никой няма въпроси? И аз по-скоро бих оставила отворена дискусията, с условието, че може да се задават въпроси на имейла ни, Да. и в Фейсбук. Пуснала съм линковете за записване. В чата ги има. Първия линк е към групите, втория е към индивидуалните консултации. В самите форми за записване също има подробна информация. Режина, благодаря ти отново. И аз благодаря за възможността и за всички, които присъстваха и слушаха. Оставам на линия винаги, когато имате въпроси.